Национален спортен комплекс «Диана» е модерна, многофункционална база за подготовка по множество видове спорт. Изградена е в периода 1968-1970 година, но в последните години претърпя пълна модернизация. Центърът по борба в комплекс «Диана» е обявен за Европейски център за борба. Дианабад, национална център на Европейски център в борбата. Точно тук са пораснали много шампиони, които до момента още продължаваме да се работиме върху състезатели да станат големи борци. Значи тук са минали още много олимпийски шампиони, световни и европейски шампиони. Базата, виждате как е, много чисто е хубаво, Дианабад. Отговаря всички европейски стандарти. Тук идват много чужденци. След тях има и световни шампиони, и европейски шампион, който ни съвместно може да правим лагер и да се развиваме борбата. Центърът разполага с две обширни зали с обща площ 1600 квадратни метра. Собствен фитнес, съблекални, бани. Комплексът функционира със съвместните усилия и постоянно партньорство между Международната федерация по борба, нейният Европейски съвет и Българската федерация по борба. Той е на разположение на всички състезатели и треньори не само в Европа, но и от целия свят и предлага собствени тренировъчни програми. Боксовият комплекс «Диана» разполага с две зали с обща площ от 970 квадратни метра. На тях и прилежащите помещения са поставени нови настилки. Модернизирани са ринговете и всички съоръжения. Боксовата зала в Дианабад, която виждате, мисля, че е една от най-хубавите в България, за бокс специално. Да не кажа най-хубавата, защото е най-просторна, има най-много така уреди и има доста рингове. Направена е абсолютно на световно ниво. Затова и аз съм тук, защото има всякакви условия. Има сауни, има всичко, абсолютно всичко, което е необходимо на един боксер, за да се подготви. Модерно съоръжение е и залата по вдигане на тежести. Разположена на площ от 260 квадратни метра, тя е оборудвана с по 10 комплекта уреди за мъже и жени елейко, дискове, мобилни и лесно преносими подиуми. Разполага с съблекални и сауни. Залата в Дианабад е може би една от най-добрите в Европа, да не казваме в света. И ние целогодишно, почти през цялото време сме в тая зала. С съвременни уреди, подиумите са маркови, просто всичко е климатизирано, условията просто отлично. Правиха се лагери миналата година, имаше Хърватска, Венецуела, Колумбия. Национален спортен комплекс «Диана» разполага с закрит плувен басейн. Съоръжението е с 8 коридора, размери 50 на 20 метра, дълбочина 2 метра и 80 см. Целогодишно се поддържа 27 градуса температура на водата. Допълнителни удобства са фитнес център, рехабилитационен център, медицинско обслужване, парна баня, тангентор. Залата за тенисна маса в комплекс «Диана» е разположена на 449 квадратни метра. Има 8 маси. Тя е изцялостно ремонтирана, покрив, дограма, съблекални. Поставена е специална настилка за тенисна маса. Към нея има санитарни възли и сауна. Диана разполага и със зала за джудо, която отговаря на всички международни стандарти. На площ от 502 квадратни метра тя разполага с 3 нови татамита, фитнес уреди, съблекални.
Стрелбището в комплекс Диана е изградено по световни стандарти. Разполага с 12 коридора за въздушен пистолет и пушка на 10 метра. Монтирани са електронни мишени. На Национален спортен комплекс Диана са разположени още зали по айкидо и самбо, всяка с площ от 502 квадратни метра, както и бейсболно игрище. Освен спортни бази, комплекс Диана включва и 3 блока, в които се настаняват спортистите, ползващи съоръженията. В рамките на тези сградни съоръжения е и специализираната болница за активно лечение по травматология, ортопедия и спортна медицина, професор доктор Димитър Шойлев.